Миналата седмица се събраха 15 000 лева за операция на сляпата Виктория, за която ви разказахме миналата събота. Пловдивски хотел отказа да домакини на учредителното събрание на партия, инициирана от Мендерес Кундюн. Румънските ветеринарни власти наложиха карантина на 2 квартала на Букурещ заради зараза с птичи грип сред домашни птици. Пловдивският хотел Тримонтиум Принцес отказа да домакини на учредителното събрание на нова турска партия. Ще трябва да се проведе утре. Етническата партия с лидер Мендерес Кундюн. Преди месеци Кундюн инициира подписка за официалното признаване на турски език и етнос в България. Тогава поиска и да се създаде министерство на малцинствата. От управата на хотел Тримонтиум Принцес изясни, че собственикът на хотела, който е турчин, е отказал разрешение за провеждане на събранието и допълни, че са подведени от Мендерес Кундюн, който в резервацията на залата обясни, че се е ползвал за провеждането на конференция за човешки права и междуетническа толерантност. За първи път Кундюн влезе в фокуса на медиите, когато през февруари в интернет стартира подписка за официалното признаване на турски език, от която се подписаха 53 души. Действително, ние целим да дадем гласност на етническия проблем, на ескалирането на етнически национализъм в страната. Наложи се лидерът на ДПС да се намеси и да обясни, че подписката за турско малцинство е фалшива и е в отговор на карикатурите на пророка Мохамед. За действията на казанлъвския бизнесмен от ВМРО нееднократно са сезирали прокуратурата. На 17 май Пловдивската организация на воеводите изпрати сигнал за главния прокурор Борис Велчев до прокуратурата в Пловдив и полицията в града за подготвената сбирка с участие на Мендерес Кундюн. Очаква се утре в Пловдив да пристигнат около 50 делегати за учредяването на партията. В края на другата седмица правителството ще има готов вариант за така наречения план за действие, свързан с червените зони, посочени в доклада на Еврокомисията. Това заяви вицепремиерът и министъра на държавната политика при бедствия и аварии Емел Етем. Тези, които обявяват, че България не е готова за членство в Европейския съюз, откровено саботира страната ни на прага на последния доклад, заявил се Етем в местността Демир Бабатаке. Се приключва с Хеплен в Европейският ни спринт през октомври, кога бедността, корупцията и престъпността ще се превърнат в второстепенни теми, здравната и социалната реформа, левите обещания и десния преход. Това са част от темите на предаването на 4 очи утре от 18 часа. Министър-председателя Сергей Станишев ще разговаря с Цветанка Ризова. За една седмица се събраха 15 000 лева необходими за операция на сляпата Виктория, за която календар ви разказа миналата събота. На 29 май семейството на Вики заминава за Германия, където се надява да бъде възстановено зрението поне на едното око на детето. Майката на Вики разговаря до Слава Таня. Нямам думи, не мога да изразя в думи какво чувствам. Има хора, които просто ми се обадиха и ми казаха, искам да помогна. Дори да ме попитаха къде е операцията, нали обикновено изразяват интерес. Какво се случва, защо се случва. Имаше хора обаче повечето от тях, които просто ми се обадиха и ми казаха, искам да помогна. Кажете адреса, сметката или нещо такова. 4-годишната Вики е родена с аномалия на очите. До сега е претърпяла няколко операции, но все още има надежда, че може да погледне. Помощта на движението на българските майки, които организират кампанията за събиране на пари, и след репортаж на календар, сумата за операцията е събрана и семейството може да замине за Берлин. Тя не е виждала по рождението, първо трябва да се учи. Дори малко да има някакво време и трябва да се научим. Това е такъв е света. Не мога да ви опиша просто какви хора има в тази държава. Безкрайно съм щастлива и не знам какво да кажа. Благодаря на всички, които са ми помогнали, на всички, които се включиха в тази кампания. Движението на българските майки днес събираше в Южния парк дарения, с които ще закупят памперси за детски домове и социално слаби семейства. В кампанията може да се включат и по банковите сметки на движението. Информация за тях и за всички дейности на доброволците може да намерите на сайта BG-Mama. Училището за деца с нарушено зрение във Варна се издържа основно от дарения и спонсорство от чужбина. Държавата осигурява едва част от необходимите за храна, отопление и сметка. Специалната екипировка и апаратура предоставена безвъзмездно. Само един пример. Една брайлова машина, с която трябва да разполага всеки напълно незрящ човек, за да може да пише, струва $690. Те обаче не се осигуряват от държавата. За училището разказват Косара Михалкова и Верника Михайлова. Рекордът е
Сухоземното е най-бързото и сухоземно животно. В България има само 2 училища, които обучават незрящи ученици. Това в морския град и